Клубът по хокей на трева NGS печелиха за първи път турнира от 17-то издание на Купата на ректора на НСА. Отборът на 12-годишните успя да преодолее трудна конкуренция от 5 отбора. С няколко думи ще разкажа историята на този най-стар турнир по хокей в България. Турнира за Купата на ректора води своето начало от 1997 година като международен турнир с участието на националния отбор на Гърция, Локомотив София, НСА и Крам комплекс. Победител от първото издание е отборът на Локомотив. Уточнявам, че това издание е било при мъжете. През следващата година следва второто издание на турнира, отново мъжкият отбор на Локомотив София е шампион, след което има 10 годишна пауза, през която този турнир не се провежда, за да го възстановим през 2007 година, т.е. 10 години след първото издание. Та до днес. В последните 12 години турнира се провежда в почти всички възрастови групи, включително през годините сме провеждали при жените, но най-много участие през последните години имаме с 12 и 14 годишни деца. Това е бъдещето на нашия хокей. При перфектна организация, турнирът в присъствие на заместник министъра на младежта и спорта професор Даниела Дашева, заместник ректора на НСА професор Апостол Славчев, както и председателя на Българската федерация по хокей на трева доктор Йорг Шенк и изпълнителният директор на федерацията професор Антонио Антонов, даде възможност на млади хокеисти от две възрастови групи до 12 и до 14 годишна възраст да излъчат най-добрия отбор сред тях. А участващите състави бяха от София, Пловдив, Баните и Перник. 12-годишните хокеисти от NGS не допуснаха загуба в нито един от мачовете си и заслужено спечелиха купата. Златните медали получиха и като подарък от Европейската федерация по един стик за всеки един от състезателите. При по-големите до 14 години трофея отиде с адрес НСА. Деца, заемете хокейна позиция за снимка. Вие сте шампионите! Шампионите от 17-то издание! При деца от 12 аплодисменти! Страхотни сте! Честито, току-що ви наградиха шампиони 17-то издание за Купата на ректора. Доволни ли сте от представянето на вашите възпитаници? Благодаря. Много съм щастлив от този факт, тъй като доста години вече участваме с различни формации в различни възрастови групи. Това ни е първата шампионска титла за Купата на ректора и съм изключително щастлив, че това е титла при 12 годишните, което ни дава основание и шанс да се надяваме, че занапред тези дечица ще имат възможността за развитие и за постигане на още такива титли в този формат хокей 5 при 12 годишните и също така искрено се надявам на добро, да не казвам и по-добро от очакванията представяне на държавните финали, които са началото на октомври месец, отново тук на терена на Национална спортна академия.